Здравейте, това е канала на Софи и Дари. Днеска ще правим фигурки от пластелин и ще учим цветовете. Да започваме. Ние си направихме един огнен цвят. Аз ще правя снежен човек. И аз ще правя снежен човек. Ние нямаме бяло, само че ще ги направим с шарени. Аз ще го направя в зелено. Аз ще го направя от синьо. Малко ми трябва само да го разрежа на две части. И сега така се прави. Това е цветът синьо. Това е зелено. И сега да направим кръгчето. Да режем го на две половини и вземаме едната част. И започваме да търкаляме в ръцете. Това е най-малката част. Втората част от снежния човек. После ще разрежем тази половина да станат още две половини и ще се получи по-малка половина. София, нали ще ми помагаш? Ако нещо ме затруднява. И сега да помогна на сестра ми, че тя не може. Не направих кръгче. Просто моята е малко по-твърди. Сега, ето тази част я оставаме права и я разрезваме на още да станат две части. И също ги търкаляме, за да станат кръгчета. Ако някой не си е дооформил голямото първото кръгче, да си го дооформи. Това ти е малко. Сега да оформим, да го дооправим, то може и на масата да го търкаляме. И сега слагаме тези две кръгчета по-малкото отгоре, ето така. И сега ще направим и трето кръгче. Ето вижте, ето това, което сме го разрязали първото, си го вземаме цялото. И ето тук, сега, вместо да го разрезваме по средата, разрязваме ето така. Да има малко по-голяма половина. И ето това ни се получи. И на мен това ми се получи. Аз вземаш. И сега започваме и него да го направим на кръгче. Който му е трудно да ги слепя, може да си вземе клечки за зъби. Да ги слепи. И сега, това голямо кръгче, като сме слепили ето тези две кръгчета, ги слепваме и ето така. Сега ще отида да си взема и клечки за зъби, защото мен ми е трудно. И да оформяме всичките кръгчета, си ги разглобявате, ако не сте ги залепили много здраво с това. С клечките за зъби. Аз как да го направя? И сега, най-големия кръг долния, ето този най-големия. Ето го и моя. Вземаме си една клечка за зъби. Едната клечка за зъби си я щупваме на две части. Ето така. И я завираме и я слагаме ето така, за да има малко стърчащо. И второто си го, малко по-малкото от него, си го вземаме и го залепваме и го боцкаме върху иглата. И вземаме още една клечка после и я чупим на две части. Слагаме на обратната страна, я слагаме на второто кръгче, оформяме най-малкото ето го и го слагаме за ето това. И ето това ни се получи до сега. И на мен това ми се получи. Снежен човек, като три камъка в едно. Нали моето е малко по-красиво? И двете са красиви. Да. И сега да вземете какъвто си цвят искате, какъвто обичате. Аз ще взема зелен, защото той ми е любимият цвят. Ето този. Нека да ще го споделим този. Аз вече използвах малко зелен. Може да ми се различи.
Аз пък ще взема жълто. Малко жълто. И не го режем на половина този път. Режем съвсем малко. Ето така. Малко не ми се получи. И го прибираме в чашката. Така става. Да. После го правим После го режем ето така. На две части. И става като две части на слънце. Направих го и аз. Правим едната част, която искате, на кръгче. Както направихме с снежния човек. Ето така. И ето това ни се получи. После го смачкваме и става на слънце, ето така. Смазваме. А на мен... После го режем на триъгълник. Нищо? Така също става. После го режем на триъгълник. Ето така. Да се получи, ето така да се реже. Да първо е така, трябва да се разреже. И после ето така ли? Ето така трябва да се получи. И сега да вземем една част от тези, където ги рязахме. И я почваме да я направим на руце. Тоест да я правим на дълго. Ето така. И после, ако ви е много дълго станало, я режете на няколко части, трябва да стане малко по-късо. Ето така. И я слагате от тук, отгоре на снежния човек. Правите така. И става шапка. Ето ви една шапка на Снежко. Ето и моята стана така. Ако ви е останало малко от предишното, когато слагахме глава и тялото, вземете си малки топчета, вземете си малко и ги направете на топчета, за да направим крачета. На мен ми остана. И ги правите пак на топчета и после ги залепате отдолу на Снежко. За крачета. Аз как да го направя? Ето така. После вземаме същото количество и правим още една топка на Снежко. Я залепаме по същия ми се начин. получи. Я залепаме по същия начин. После взимаме още малко, ако ви е останало. Софи, Правите го на топче. Ето толкова трябва да го вземеме. Да го направим на топче и после да го сплескаме. Да стане етото по този начин. И го оставяме отдолу, ето така, за да се закрепи за поставка. Ето така. На Снежко, така ще стои по-прав. И сега да вземеме оранжево. и на мен ми трябва, Софи. Оранжево за ръцете. Разделяме оранжевото на две части. Не става част. Нищо. Ще е удобно да това. И си я режем в средата. После си я режем отново. И отново. И още един път.
за да стане малка част за ръцете. Другата част я слагаме в бурканчето, ако имате. И разрязваме тази част на Това две. мен е трудно. Това ти е перфектно. Готово ли е? Ето така, също трябва да си ги разрежем на две части. И после взимаме едната част. Ако ви е много голяма, си я смаляте още малко. Ма на мен тази ми е перфектна. И на мен. Ето. И я правим отново на руло. Я правим отново на Руло. Я правим отново на някаква пръчка. За ръчичката на Снежко. После я смаляме отново. Нали така е добре? Ох, що ми И пада? си я слагаме както искате. Както примерно да ви е примерно Снежко да си е с дигнати ръце. Поне ще ми помогнеш ли за пръстите? И сега, който не си е направил пръстите, да ги направи, докато аз направя още едни пръсти. Направете и втората ръка по същия начин. За първи път правя такова нещо в живота си. После закрепаме и другата ръка, който не го е направил. Вземаме същото ножче и го закрепаме по същия начин. Правим още едни пръсти. После вземаме от този цвят още малко за нос. И го правим по същата форма. За нос. Само че едната страна трябва да е малко по-дебела, а другата малко по-тънка. София, ще ми помогнеш ли? Ето така. Това е истински морков. Все едно. И го слагаме на носа, където му е мястото. Сега, вземаме какъвто цвят искате. Пример, аз вземам жълто. Аз синьо. И започваме да правиме малки топчета. Ето такива, за да му направим копчета. И ги прикрепвате към тялото. Ето така. Трябва да ви се получи. И ето така трябва да ви се получи. Сега вземаме червен цвят. И аз искам. И вземаме съвсем малко. Малко, ето толкова. И го правим пак на Аз точка. съм готова с копчетото. И ги слагаме за очи. И правим много по-манички точици, за да може да ги сложи в червеното. Ето така. Ей, сега ще покажа. Ето, нашия снежен човек е готов. И ето ги с нашите снежни човеци. Пишете в коментарите кой най-много ви харесва. Снимайте вашите снежни човеци в коментарите. И да има лайкове и много абонаменти. Чао, приятели! На нас ни беше приятно да сме с вас. Ще направим нови.